Навярно играете в Fortnite и виждате, че ви остава един подарък да отворите от коледния Winterfest. Днес ще ви разкажа малко повече за този подарък и как да го отворите. По Коледа, сървърите на Fortnite бяха офлайн за цели 8 часа. Сигурно сте се прибрали от училище и сте искали да проиграете малко на играта, ама тя е казала: брат, няма да играеш днеска Fortnite. Точно тук се крие и истината за последния подарък. Създателите на играта се извиняват за това, че сървърите не са им работили и за това са ни приготвили малък подарък. Тъй като Winterfest приключва на 6 януари, в един от последните дни на 5 или 6 януари, ще можем най-после да отворим последния подарък, с който да завършим коледния Winterfest. Тази изненада най-вероятно ще бъде нещо желано от всеки един играч на Fortnite. V-Bucks.